Казвам се Мариана и съм астролог. Занимавам се с астрология вече 15 години. Както казва Конфуций, ако направиш хобито си работа, значи да нямаш нито един работен ден. Аз имах късмет и астрологията вече 10 години е моя професия. Докато се учех, разбрах, че в нея има раздел астрокартография. Това е раздел, който засяга различните градове и държави, които се намират под различните зодиакални знаци. Това е причината в някои места, на които попадаме, да се чувстваме много добре, а в други да нямаме късмет. За да се определи под кой знак на зодиака попада определено място, не е достатъчно да се разчертае картата на 12 сектора. Трябва внимателно да се изучат историческите събития и да се изследва народопсихологията на хората, които живеят на това място. Под влияние на земните зодиакални знаци е град Истанбул. Истанбул, Турция. Градовете под влияние на зодия Дева привличат любознателни и интелигентни хора, защото там могат да научат нещо ново. В Истанбул хората от зодиите Телец и Козирог ще се почувстват съвсем на място. Везните може да намерят смисъла на живота си, а родените под знака на Овена ще станат по-импулсивни и смели, провокирани от динамиката на мегаполиса. Хотел Пера в Истанбул е едно от най-интересните места, свързани с загадки и шпионски истории. В него няколко месеца живее знаменитата писателка на криминални романи Агата Кристи. Нейният роман "Убийство в Ориент Експрес" е вдъхновен от гледката към Златния рог. Нейната стая е 411 и до днес е на VIP етажа, но се пази само за специални гости. Внимателното изпипване на всеки детайл, проследяването на тайнствената нишка и пунктуалното поведение на Пуаро носят много от характера на своята авторка, която вероятно не се изненадвате е родена под зодиакалния знак Дева. Ориент бара в Пера Палас е емблематично място за всички, които обичат тайни, загадки, заплетени истории. В този бар по време на Първата световна война се срещат шпиони и тайни агенти от всички европейски страни. Пловдив, България. В града на 7-те хълма се пресичат най-стратегическите пътища на Балканите. Той е под влияние на зодия Дева. Хората тук са интелигентни, образовани и подвластни на чуждото мнение. Разходката по главната улица е наложителна в ежедневието на всички, като по правило за нея се избират най-новите дрехи. Тук се запознаваме с шеф-готвача от Италия Марко Лукиали, който след пътуване в Австралия попада в града по тепетата и среща любовта на живота си. Ma ne respira. Troppo complicata. Abbastanza. Ho realizzato molte cose, mi sono tranquillizzato, ho trovato parecchi miei ideali e ho trovato anche l'amore. Moussaka, zermički. Да, това е бургерски. Да. Така. Шостка, нормала. Аз харесва риба, sono di Napoli e mi piace cucinare il pesce. Корфу, Гърция.
Остров Корфу е шарен, цветен и плодороден. Той е под влияние на религиозно-духовния Стрелец и остава единственото място в Гърция, което никога не е било завладявано от мюсюлманите. Остров Корфу е под знака Стрелец, знакът, който управлява висшето образование. Тук е основана първата академия от нов тип в Гърция. Сградите и кафенетата в столицата Корфу Таун постоянно напомнят някой европейски град, а корфуанците възприемат най-доброто от всички култури, до които са се докоснали. В Корфу, разбира се, може да се разходите по улиците, но освен прекрасните сгради, трябва задължително да седнете в някое от местните бестра. Тук може да опитате корфуанската кухня, която е много по-близка до италианската, отколкото до гръцката, и задължително не пропускайте разкошното корфуанско вино. Казвам се Петра, от Варна съм и съм зодия Стрелец. Стрелецът със сигурност е знак, който знае как да работи и да се забавлява. Това, което най-много ми хареса в Корфу, е неговата пъстрота, цветност, спокойствие. Този остров наистина импонира на това, което съм аз. Може би в момента моят забързан живот има нужда от едно спокойствие, което аз намерих тук. И то по един толкова прекрасен начин и с толкова хубави хора. Лично аз съм очарована от това, което видях. Ще се върна още един път, поне.